Здравейте! Сега ще играем сам. При мен е Mighty God. Здравейте. Валя, О, какво? Ара, почваме. Да скачаме. Какво стана? гледай са, гледай. Виж са какво те забива, не гледай са. Чакай да скоча. Се забиеш множество. Окей, айде сега да ходим към летището. Айде. Уф, Ехе! къде отидеха? И сега тук скопа. Опа, някой извън, чакай. Сега идвам, чакай. Окей. Сега гледайте. Какви скокове правя. Гледайте се. Уху! Тук съм. Тук ли си? Гледам. Виж какво е проса. Мали, как забих. Гледай. Охо. Ой, на две гуми се приземих даже. Карам на две гуми в момента. О, дали ме бати проси. Гледай. Аре към планината. Айде, пътя 6, айде, слезем. Уу, Идваш ли? Идвам. О, пичко са. Как ме блъсна. Не бе, купри. На тук. Аре бе. Чакай. Аре да. Гледай са тук. Не бе, не там. Айде бе. Сега гледай тук скок. О, Къде си? Аре, чакам те. аз съм тук на... Ти Бе, само там по пътя, където кара и където Да. обърна. И се върна. Аре, идвай. Не на там. На къде? Абе, не бе, където тръгна и се върна после. През това мостчето ли? Да, бе, да, карай само на по път. Ето те, виж ме мене къде си. Аз съм... Ето ме тук, бе, ти си жълт, нали? Не. Оф, по това мощчето карай. Ето ме тук. Видях се. Аз какъв цвят съм? Зелен. Уф. Идваш ли? Идвам. Чакай. Тук да не се метнеш обаче.
Идваш ли? Идвам. Дай сам по път. Не свърши нитрото. А то как ме блъсна. Айде, чакам те. Аз сега тук скачи. През реката. Прескочи ли? Да. Виж аз къде си. Я там горе скачи. Чакай. Гледай се. Оги. Къде си? Виж. Сега тук не мога да... Чакай, готвам се. Не се качи. Готово 28 ли си? Кой си? 3. Готово 3. Не става. Тук няма телепорт. Yes. Ето те. Качвай. Да, бе. Карай. Не бе, не напомни. Правиш тук съм. Чакай. Напомни. Ще паднеш от реката, бе. А, верно е. Аз си мисля... Оф. Чакай. Аз излезнах. Аз трябваше да завия. Следваме се. Даже се качваш ме такова. Не ме би, бе. Чакай. Айде, давай. Ти ли го спава то самолет? Не. Ай, самолет искаш? Айде. Но трябва да го бутнем долу в водата. Защото той е за вода. Чакай, аз ще го бутна с колата. Но той е двуместен, бе. Аз се качвам. Да, той е двуместен. Бутни го, че... Виж как е. Бъгнат. Бутни го. Бутай. Чакай се да си я повече. Айде. Аре, бе, това... Чакай се. Топа не списва каква... Взе бе. Чакай се малко. Що няма хънтър, бе? Няма хънтър. Я ги питайте как е за самолет. О, взе, бе. Сам. Кинг. Кърс. Аре, ела горе, пън. Ти къде си? Във водата. Еми, аре, качи се. Какво ще кажеш? Аз не мога да се кача. Чек, от тук можеш. До мене. Но не мога да се качиш, пъй ти. А, да.
И ти ли падна? Не. Аре, Марто. Аре, Ти си с Инфернус ли? аре, качвай се, сега ще го запускаш. Добре, айде. Дръж, нищо. Къде отиде? Дръж, как се замахна. Искаш ли, като стигнем до там, скачаме и ще спра клипа. Аре, качи се. Аз съм горе. Я просто се готнеш, аз съм 28. Споко, аз се качих в това. Пута ли се качи? Чакай, аз ще взема. Опа, тук беше кар. Давай. Аз не мога. Не мога да изкача. Чакай. Абе, много се хлъзга, бе. Еми. Нормално. А тук каква мъгла има гърна? Аре. Дръж. Добре, виж как карам. Ти не можеш ли да удържиш? Не може да такова. Но хлазна се, ще тръгна на нас. И тук път е много гаден. За малко. Не! Yes. Ти къде си? Дева, прибих се. Аре, чакам си горе. Ти не бил си горе. Горе ли си? Не, още не. Горе са. Добре, чакам си. Чакай.
Къде си? Не съм се качил. Качвам се. Горе. Горе ли си? Ай, Чак съм. ти си първи, да. Чакай. Аре, 3, Ай, давай. 2. 2. Чакай се приде път. Аре с колела искаш. С колела. Как беше? Кар... Какво? Бен Хикс. Аре, че ще гледай. Ай, 3, чакай се. 2, 1. 3, 2, 1. Сега ще паднем тук долу. Дръж го, че ще паднем долу. Аз паднах на някаква писта за колела. Как се пребих. И аз. Айде, аз ще го спирам. Добре. Айде. И това беше от нас. Абонирайте се. Чао. Че.